Ремакс предлага под наем прекрасен 300 апартамент, разположен в самия център на град Варна. Със своите 90 квадратни метра жилищна площ, този просторен и светъл апартамент е идеален за семейства или работещи професионалисти, които търсят комфорт и удобство. Имотът е напълно обзаведен и готов за нанасяне, като предлага 2 уютни спални. Родителска с голямо двойно легло, детска стая с единично легло, подходяща и за по-голямо дете, и една обзаведена всекидневна с кухненска част. Жилището разполага с балкон, от който се разкрива великолепна гледка, ориентирана на север, и сградата на общината, и още една тераса, която свързва двете спални. Намира се на 4-тия етаж в 5-етажна сграда. Местоположението е изключително удобно, близо до градски транспорт, автобусни спирки, магазини, банки и разнообразни ресторанти. Това го прави идеалния дом за тези, които ценят градския начин на живот и лесния достъп до всички услуги и удобства. Апартаментът е свободен за незабавно настаняване. Станете част от динамичната централна част на Варна и се насладете на удобствата, които предлага този отличен апартамент. Не пропускайте възможността да наемете този уютен и удобен апартамент в сърцето на града.